Здравейте! Днес ще ви представя един химичен пилинг, който се нарича Easy Fatigue Peel на испанската фирма Skintec. Той съдържа няколко вида киселини, като това са гликолова, млечна, манделова и фитинова киселина. Съответно, пилингът може да бъде използван както за фотостареща кожа, така за акне, кератоза. Може да се използва върху зоната на лицето или върху тялото за така нареченото кератозис пиларис. Неприятни пъпчици, които се намират по задната част на бедрата и задната част на ръцете. В случая ние ще направим един химичен пилинг, който е приоритетно за акне и петна от акне. Самият продукт се предлага в опаковка, която е 50 мл и от нея се изтегля необходимата доза. Имаме си чашчица, в която поставяме памуче, изтегляме с помощта на спринцовка необходимото количество за терапията. В случая то е 5 мл. При по-голямо лице и при тяло може да достигне до 10 мл. Аз ще започна с 2 мл, тъй като нейното лице е сравнително малко и правим процедурата за първи път. Интересното при този пилинг е, че се нанася слой върху слой, не се неутрализира с неутрализатор, а се самонеутрализира, което го прави и по-дълбок с течение на времето, но като първо усещане е като от повърхностен пилинг. Тук основното е, че пилингът се нанася на слоеве и слоевете се определят според това какво усеща самия пациент. Ще започна с първия слой и тя ще ми каже дали усеща пощипване. Използваме кръгови движения. Щипа ли? Не. Добре. Така. Оставяме и втриваме леко самия продукт. Лицето преди това се почиства с пяна на Skintec. Тази пяна за неутрализация на петното. След като тя не е усетила нищо при първи слой, продължаваме с втория. Има ли пощипване? Да, вече усещам. Добре. Щом има пощипване, това означава, че това ще ни е предпоследния слой. Иначе казано, след слоя на пощипване слагаме още един. Усеща се, тя може да каже, леко пощипване, може и припарване. Да. Не е нещо неприятно и фатално. Хубавото на този пилинг е, че независимо от това, че може да въздейства в дълбочина, няма неприятно усещане върху кожата, тъй като разтворът е специално разработен, така че да няма неприятни усещания върху лицето. Отново правя масажче, за да мога да довкарам самия продукт в кожата. Хубавото на пилинга е, че го няма неприятната миризма, както е от останалите химични пилинги, някои от които имат доста остра неприятна миризма. И преминавам към последния слой. Казахме, първите два тя не усещаше нищо. Преминаваме към трети слой, отново с кръгови движения, за да може да бъде втрит в кожата. Разбира се, когато кожата е малко по-възрастна и имаме петънца, може да се набляга върху зоната на петната. Хубаво е на този пилинг, че може да се работи и в зоната на околоочния контур. Пилинга съдържа млечна киселина, което го прави доста
подходящи за хидратация, но не се препоръчва при много чувствителни кожи. Сега тя отново има леко пощипване, нали? Да. Нали? Самия пилинг е самонеутрализиращ, т.е. той се неутрализира от самата кожа с течение на времето. След като сме нанесли трите слоя, в случая при нея 3, при други хора могат да бъдат само 2, могат да бъдат и 4, вече зависи от това каква е кожата. Имаме два варианта. Единият вариант е да сложим масчица за лице, която да успокои. Може да бъде и успокояваща, може да бъде и за пъпки. Препоръчвам обаче успокояваща и хидратираща маска да се направи. Може да се сложи и продукт, който е специално, може да бъде крем, разбира се, за мазна кожа, след което отгоре да се постави едно стреч фолио и така да поседи 10 на минути. Аз нанасям успокояваща маска. Тъй като това е нейн първи пилинг, няма да предозирам кожата с силни агресивни продукти. Ако можем да се справим и с не толкова агресивни, няма смисъл да слагаме силни. В момента тя ще започне да усеща това пощипване все по-малко и по-малко, защото маската ще неутрализира част от киселината, другата част ще се неутрализира от самата кожа с течение на времето. Оставяме масчица, престоява 5-10 минути, мога да я довтрия с масажче, измиваме с вода и след това слагаме финален крем, като финалният крем може да бъде хидратиращ, в зависимост от типа кожа, може да бъде и за мазна кожа. При нея аз ще сложа продукт за мазна кожа. Следващата й процедура трябва да бъде след една седмица и така в продължение на 6 до 8 седмици.